Недостиг на лекари може да доведе здравната система до колапс. Това опасение изразиха медици във Велико Търново. Още за проблема след минути. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН, аз съм Ина Виденова. Ето и част от акцентите от днешния 15 декември. Шуменци на протест заради висока цена на водата. Слагат светофар на опасно кръстовище. Недостигът на специалисти по здравни грижи в страната е около 20 000 души. Това съобщи във Велико Търново заместник-председателят на Здравния съвет към КНСБ доктор Пламен Радославов. Той присъства на последното за годината заседание на Федерацията на синдикатите в здравеопазването към КНСБ. До няколко години може да се стигне до колапс в здравната система. Не достигат около 20 000 здравни специалисти, а в общинските болници масово работят медици на пенсионна или предпенсионна възраст. Общинското здравеопазване и цялото здравеопазване се крепи единствено и само на пенсионери и придобили право на пенсия или преди придобиване на право пенсия година-две, очаквайки мизерните 6 заплати при пенсиониране. Това е истината. Логично тук идва и въпросът за възнагражденията, а според доктор Радославов най-справедливата система за заплащане на труда ще е, ако не медицинският персонал в лечебното заведение получава една минимална работна заплата, сестрите 2, а лекарите 3. Крайно време е да разберат, че ако продължим по същия начин, сестрите ще затворят болницата. Трябва свеж ресурс, за да търсим увеличение на заплата на сестрите. Актуализиране на финансирането на клиничните пътеки не е правено през последните 7-8 години, каза още заместник-председателят на Здравния съвет към КНСБ. Надяваме се, че с увеличените пари ще бъдат преразгледани цените на най-масовите клинични пътеки. Като казваме преразгледани, разбираме увеличени. Синдикатът в здравеопазването към КНСБ е против разкриването на нови болници с обществени средства. Според тях до приемането на националната здравна карта, създаването на нови лечебни заведения трябва да е с частен капитал. Директорката на многопрофилната болница в Ловеч, доктор Анка Георгиева, е издала заповед, с която нарежда да се прекрати протестът на персонала. Причината за това е дадения 3-месечен срок от Министерството на здравеопазването за спасяване на лечебното заведение. Протестът на лекарите от болницата в Ловеч започна в понеделник. Медиците започнаха предупредителни протестни действия заради неполучени заплати. 2 дни по-късно им бе обещано, че плащания ще има, а от Здравното министерство уточниха, че водят срещи с кредиторите на болницата, за да се свалят наложените запори. До момента обаче нито има плащане на заплати, нито запорите са свалени. Повече от 100 шуменци излязоха на протест срещу поредното увеличение на цената на водата. След одобрението на Комисията за енергийно и водно регулиране от нова година, цената на водата в Шумен става 3 лева и 32 стотинки за кубик. Очакваната нова цена, която ще бъде и най-високата в страната, накара недоволните шуменци да се съберат пред областна управа. От 20-60 стана на 3-30. Това е най-скъпата вода в цяла България, в този наш малък град, с ниски доходи на хората, с ниски пенсии. Ние сме двама човека и плащаме 30 лева. 25 ще стане повече от 30 ще стане вече. Жена ми получава пенсия 220. Но пейте сметка колко отива за вода. Да не говорим за други семейства, където са и болни, и с ниски пенсии и така нататък. Друг от протестиращите, Милан Янков, призова никой да не си плаща сметките за вода. Те казаха, че водата е поливна официално и е признато, а изведнъж плащаме 3,50 и отгоре най-скъпата вода. Няма как да стане. Цената е просто, цената на поливната вода, доколкото се сещам тогава, беше около 85 стотинки, 90. Нали, които те казаха, не съм казал, аз те си оказват. Призовавам да се плаща поливна вода, а не питейна. Максимум до 80-90 стотинки там. Левче да е. Нали, което си е нормално сега, все пак трябва да има поддръжка. Един от организаторите на протеста, общинският съветник Веселин Пенчев, заяви, че ще се настоява бизнес-планът на ВК Шумен да бъде променен и цената на водата намалена на 2,64 лева за кубик. В момента се надяваме да ни чуе областния управител. Ако болшинството, което е днес тук, реши и се предприеме тази инициатива, ще се стигне и до
по-нататъчни протестни действия, подписка, всичко, което е необходимо, но разберете, тази цена на водата в Шумен е непоносима за шуменци. Група от протестиращи влязоха в областна управа и искаха да разговарят с губернатора Стефан Желев. Къде? Веднага да излиза да не видиш кола тук вътре, като мишки подпис ще надига водата. Аз съм заместник областния управител. Здравейте, господин Шарков. Добре дошли, момчета. Областният управител бе в командировка и затова при хората слезе заместникът му Петко Шаренков. Аргумента за увеличаване на водата. Аргумента за увеличаване на водата е предоставяне бизнес план от ВИК оператора, който бизнес план мина на обсъждане през Общинския съвет, беше приет, след което беше изпратен за одобряване от КЕВР. Тълпата от недоволни се насочи и към община Шумен, за да се срещне с кмета Любомир Христов. Той обаче също отсъстваше и затова протестиращите взеха решение следващия четвъртък, по време на редовната сесия на Общинския съвет, да се съберат отново пред общината. Ще направим до тогава предложение от тези, които сме гласували против, на сесията в четвъртък да се преразгледа бизнес плана и да се намали цената на водата. Според общинският съветник Веселин Пенчев, ако бъдат събрани 14 подписа, точката ще влезе в дневния ред на сесията на местния парламент. В Шуменска област тази година са сключени 40 нови договора по европейски програми. Бенефициенти има във всички общини на областта, като най-много са по програмите иновации, конкурентно способност и развитие на човешките ресурси. В област Шумен се реализират 100 проекта по европейски програми на приблизителна стойност 71 милиона и 500 хиляди лева. Това сочат данните на областния информационен център. През 2017 година има 40 нови проекта. Сключени са 40 нови договора с бенефициенти по всички програми за всички общини в територията на област Шумен. Община Шумен има най-много проекти в областта – 57, а стойността на безвъзмездната финансова помощ е в размер на 54 милиона и 143 хиляди лева. На второ място е община Нови пазар с 13 проекта за 10 милиона лева. След това е община Велики Преслав с 8 проекта на стойност 2 милиона 150 хиляди лева и община Смядово с 7 проекта за 2 милиона и 400 хиляди лева. Това е стойността на безвъзмездната финансова помощ. Това, което те ще получат, ако си изпълнят проекти така, както са ги заложили, по оперативните програми. Общата стойност на тези проекти е по-голяма, тъй като по част от тях има и съфинансиране от страна на бенефициентите. Област Шумен е на второ място след Варна в северо-источния планов регион по брой сключени договори. Жители на 7 села поискаха в община Добричка да бъде разкрито средно училище с професионални паралелки по земеделие и хранително-вкусова промишленост. Идеята им е подкрепена от местния бизнес и от общинския съвет. Около 500 жители на 7 села от община Добричка направиха подписка за преобразуване на Обединеното училище Никола Вапцаров в средно. След родителската среща и срещата с местния бизнес в село Карапелит, хората поискаха и бизнеса също потвърди своят ангажимент за превръщането на училището в Карапелит в средно. Така ръководството на общината се надява да намали темповете на обезлюдяване в малките населени места. Да създадем по-добри условия, да задържим по-дълго и повече хора в нашите населени места, което не се постига лесно, но това е нашата основна задача и функция. Предложението беше прието единодушно от местния парламент. Предстои кметът да го внесе за одобрение в Министерството на образованието и училището да се преобразува от следващата учебна година. Това ще даде възможности на родителите, които са останали без образование, да придобият професионална квалификация за нуждите на бизнеса, смятат от кметската управа. Светофар ще бъде поставен на опасната пешеходна пътека в село Шереметя, която се намира на главния път София-Варна. До края на годината на мястото ще бъде поставена и светеща маркировка. Предстои среща между ръководството на община Велико Търново, пътна полиция, фирмата изпълнител и агенция пътна инфраструктура, на която ще бъде обсъдено изграждането на светофара. По думите на министъра на регионалното развитие Николай Нанков, светофарът ще е с три светлини. Планира се устройството да се монтира през 2018. На мястото ще бъде положена и шумяща маркировка, за да се реши проблемът с безопасността на пресичащите в района пешеходци. Миналата година в района при тежка катастрофа загина 20
27-годишна жена, а дългогодишен учител, беше блъснат на проблемната пешеходна пътека и почина вследствие на инцидента. Затова поставянето на светофара ще даде надежда за намаляването на произшествията в района. Изложба с дантели подредиха ученички на Националното сдружение Работилница Седянка във Велико Търново. Експозицията представя разнообразни форми и мотиви, над които момичетата са се трудили в продължение на няколко месеца. Седем дами, които са се обучавали при една от най-големите майсторки на дантелата, доктор Любка Любенова, подредиха изложба със свои произведения. Обучението им в работилница Седянка е започнало през април, а днес те вече показват дантелените си вълшебства. Дантелата възпитава на търпение, на постоянство, създава спокойствие, но трябва да го има и желанието отвътре, просто за да правиш такъв дантелен мотив. Най-малката участничка е 10-годишната Велина Костадинова. Как е решила да посвети свободното си време на бродиране и плетене с дантела и какво й носи това, разказаха Велина и нейната майка. Ходи с голямо желание. Много обича да прави брюкселска дантела. Голяма приятелка е с доктор Любенова и мисля, че така много успешно се обменят модели, учат се на различни техники. Разтоварваме. И той. Вчера успя да направи един модел сама, сама нарисува, сама измисли плетката и направи една камбанка по нейния модел. Бижута, икони и украшения за елха са само част от красивите експонати, подредени в изложбата. Част от средствата, които ще се съберат от тяхната продажба, ще бъдат преведени по сметката на 14-годишната Никол Георгиева от Велико Търново, която се бори с тежко заболяване. През 2018-та работилница Седянка ще организира още обучения на желаещи да се занимават с плетене на дантела, а следващата голяма изложба ще е за Великден. Министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Нанков връчи на ловчанския митрополит Гавриил специалния приз сграда на годината 2017 за изграждането на православния катедрален храм Свети Свети Кирил и Методий в Ловеч. По думите на министър Нанков, това е първият построен храм в епархията от 100 години. Строежът му продължи 12 години. Спортното училище в Добрич връчи годишните си награди. Постиженията на възпитаниците му през отминаващата година са впечатляващи и го нарежда в шестицата на България по брой медали. Най-добрите спортисти за 2017 година на училище Георги Стойков Раковски бяха наградени днес. Общия брой на медалите от държавни и международни първенства, спечелени от възпитаниците на общинското училище, са 56, а над 100 са тези от различни турнири в България и съседните държави. Или равносметките са 15 златни, 18 сребърни и 23 бронзови медала, които носят тежест, които дават точки, които признават нашето училище като едно от най-проспериращи училища в последните години. Призовите позиции са 10, но заради равен брой точки бяха наградени 15 ученици. Най-многобройно представителство имат трениращите борба. За спортист на годината беше избран 12-класникът Панайот Димитров, завоювал трето място на Олимпийски игри за хора с увреден слух в категория до 57 кг. И да го уверим за спортист номер 1 на спортно училище Георги Стойков Раковски. Искам ръкопляска. След него се наредиха осмокласникът Димитър Янков, вдигане на тежести и 19-годишните хандбалисти Илиян Денев и Донислав Димитров. Представителят на Министерството на младежта и спорта Анелия Синабова връчи наградата на треньора на годината Петър Петров от клуба по борба Добруджански юнак. Всеки един от вас да стъпи на Олимпиада го пожелавам на всички в тази зала. Желая успех на всички и една хубава следваща година. Много медали и много здраве, без контузии. В отборното класиране първо място заеха юношите старша възраст на колоездачен клуб Добрич 1905. Бяха връчени и поощрителни награди. И в края на емисията с поглед към международните новини от 15 декември. Тежка катастрофа между влак и училищен автобус отне живота на деца в Южна Франция. Двама убити и трима ранени след нападение с нож в Холандия. Следват подробностите за тези и други новини от света, събрани в хроника. Двама души бяха убити, а трима ранени при две отделни нападения с нож в холандския град Маастрихт, информира Reuters.
холандската полиция е задържала извършителя на нападенията. Според предварителни данни, двете жертви, мъж и жена, както и нападателят, са от сирийски произход. Разследването не е установило причина да се предполага, че мотивът зад нападенията е свързан с тероризъм, уточняват властите, цитирани от Associated Press. Инцидентите са се случили в жилищен квартал на града, разположен близо до границите с Белгия и Германия. Според полицията, загиналият мъж е бил намушкан смъртоносно и за подозренията е избягал от местопрестъплението. 10 минути по-късно жената е била фатално ранена, а други двама мъже са пострадали на около километър от първия инцидент. Трети ранен е открит по-късно в близка джамия. 4 деца загинаха и 7 бяха сериозно ранени, след като влак се вряза в училищен автобус на прелез в Южна Франция. 9 души от автобуса и 3 от влака са получили по-леки наранявания, уточни полицията. На местопроизшествието са работили 70 спасители, както и 4 вертолета. Автобусът превозвал 20 ученици от прогимназиални класове, а катастрофата е станала в селището Мияс, край град Перпинян, близо до границата с Испания. Влакът е ударил автобуса в задната му част и го е разцепил на две. 25-мата пътници във влака са добре. Според разследващите, множество свидетели са видели спуснатите бариери на мястото на сблъсъка, близо до Перпинян. Пострадалите са отвеждани с хеликоптери. Делото за екстрадицията на бившия лидер на испанската автономна област Каталуния, Карлес Пучдемон в Испания, беше официално прекратено от Белгийския съд. Решението идва малко след като Мадрид отмени европейската заповед за арест на политика, съобщи адвоката му Пол Бекър. Съдебният процес е прекратен, заяви юристът. По-рано той съобщи, че клиентът му няма да напусне Белгия, защото ако се върне в Испания, ще бъде задържан въз основа на испанска заповед. Заповедта за ареста на Пучдемон беше издадена на 3 ноември, след като бившият лидер, който вече беше в Брюксел, не се яви пред съдебните власти в Испания, за да бъде арестуван по обвинение в подстрекателство и злоупотреба със средства. Освен Пучдемон, в Брюксел избягаха и 4 бивши министри от регионалното правителство на Каталуния. Пожарникар е загинал, борейки се с огромния стихиен пожар, който опустошава крайбрежните планински райони северо-западно от Лос-Анджелес и се разраства до четвъртият най-голям в историята на Калифорния, информира Associated Press. Кори Айвърсън е служител в противопожарната служба от 2009 година. Властите оповестиха малко информация за обстоятелствата около смъртта на 32-годишния огнеборец, който се е борил да потуши пожара Томас, унищожил вече над 700 жилища. Стихията избухна на 4 декември близо до малък частен колеж и вече е опустошила над 250 000 акра, принуждавайки 94 000 души да напуснат домовете си, припомня Reuters. Все още са застрашени около 18 000 жилищни и други постройки в общините Санта-Барбара, Карпинтерия, Съмърланд и Монтесито по живописното крайбрежие на Калифорния. Така се разделяме. Още новини можете да намерите на нашия сайт TVN.BG. От мен Ина Виденова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.